Възлюблени брати и сестри, аз съм брат Франк и се обръщам към вас от мисионерския център в Крефелд, Германия. Нарекохме нашето служение апостолско пророческо с цел да споделим с вас нещата от Стария и Новия Завет, които Бог разкрива нам чрез пророците и чрез Неговите апостоли. А според Ефесяни 2 глава 20 стих, Новозаветната църква е изградена върху основата на апостолите и пророците. Имаше една основа, поставена още в самото начало, когато храмът е бил строен по времето на Соломон, и когато евреите се върнали от плен при Ездра и Неемия, те възстановили храма върху същата основа, със същите размери, които имал първия храм. Така че сега нещо подобно се случва с Новозаветната църква. И то се крие в това възстановяване на всички неща. И Новозаветната църква ще бъде изградена отново върху старата и същата основа, върху която беше поставено началото на ранната апостолска църква. И следователно, нашето служение трябва да бъде апостолско. Трябва да бъде пророческо. Трябва да действа праволинейно и с напълно съобразяване на Божието Слово. Възлюбени, завръщането на Христос се очертава много скоро. Белезите на времето ни говорят за това, защото всичко предречено от нашият Господ за нещата, които ще се случат преди Той да дойде като младоженец, да вземе църквата като булка и да я заведе в небесния дом, става реалност. Ние можем да прочетем тези неща в Матея 24 глава, когато Той отговаря на въпросите на учениците си, отнасящи се до всички събития, които ще се случат преди завръщането Му, а също и да погледнем в Матея 25 глава. Ние трябва да разберем, че това Евангелие, оригиналното Божие Слово, трябва да се проповядва на всички народи като свидетел и след това да дойде краят. В същото време, за някои това е свидетелство и за други това е Божие послание за днешното време. Това е Божият вик за нас. Чрез този повик на Божието Слово, Той призовава всеки, който желае да получи вечен живот, а също и всички, които биха искали да бъдат приготвени за великия ден на Неговото второ идване. Вярвам, че разбирате сериозността, с която брат Франк, аз трябва да споделям Божието Слово с вас, и поради това вие никога няма да ме чуете да се шегувам или да карам хората да се смеят. Това успешно се практикува от други проповедници. Моето служение е такова, защото Бог ме е призовал директно да действам по този начин. Аз чух гласът Му, както ми чувате сега. Това беше мощен командваш глас, гласът на Господа, който аз чух в една сутрин на 2 април 62 година. И Господ каза: служителю мой, времето ти в този град скоро ще свърши и аз ще те изпратя до други градове, за да проповядваш Словото ми. И възлюблени, това се сбъдна през последните 40 години. А сега Бог ми дава възможност да ви служа, без да е необходимо лично да посещавам градове и държави. Поглеждайки назад, мога да кажа, че имах възможността да посетя над 130 държави, и то неколкократно във всички континенти, но сега Бог дава нова възможност да споделям скъпоценното,
Божие Слово във вашата страна, във вашия град и дори във вашия дом, да достигне до всички жители на нашата планета. Това е последното послание. Съгласно Откровение, 14 глава, 6 стих, вечното Евангелие ще бъде проповядвано на всичките народи. Това бе показано в символ ангел, летящ през небето. Сега ние летим през небето с посланието на последният ангел в периода на Лаодикийската църква, която се представя, че е богата, тъй като има всички неща, без да осъзнава действителното си окаяно духовно състояние, в което се намира. И, възлюбени брати и сестри, това не е представление. Това е Бог. И Той ни говори лично чрез Своето свято Слово. И затова ние просто трябва да бъдем сериозни и честни в проповядването на Евангелието, както е било проповядвано в самото начало. Всъщност, аз съм в Божието царство от 49-та година, когато получих моя шанс за спасение и бях кръстен в Святия Дух. Често се връщам назад към всички тези много години в Божието царство. През 55-та година един Божий човек на име Уилям Бранхам дойде в Германия и Швейцария. И там за първи път видях апостолските дни със собствените си очи. Видях библейските дни в действие, не само на думи, че библейските дни са тук отново. Видях хора, родени, слепи да проглеждат. Видях всички чудеса, за които сте чели в четирите Евангелия и в книгата Деяния на апостолите, да се случват пред моите очи. Но, възлюблени, това служение имаше цел. С последствия, тогава разбрах какво брат Бранхам, Божия слуга и пророк, вече беше казал през 33-та година, както Йоанн Кръстител беше изпратен да предизвести първото идване на Христос, ви се дава известие да предизвестите второто пришествие на Христос. Декември 65-та година Господ взе своя пророк от сцената, както беше правил преди. Той взе всички пророци от Стария Завет и той взе всички пророци и апостоли по целия път през Новия Завет. Същото се случи и с последния му пророк Уилям Бранхам, но Божието Слово остана с нас и в Стария и Новия Завет през пророците и апостолите беше реставрирано чрез служенията на Бранхам. Той не ни донесе нова религия или нови учения, но същото Евангелие на Исус Христос, същата сила на Бога, бяха възстановени. И сега е момента на пълното възстановяване на всички неща в рамките на църквата невяста. В Стария Завет, в последната пророческа книга, в последните три стиха ни се казва, Бог говори, аз ще ви изпратя пророк Илия, преди да дойде великият и страшен ден Господен. В Новия Завет, нашият Господ потвърди даденото обещание в Стария и в Матея 17 глава, стих 11, и в паралелният стих в Евангелието на Марк, наистина Илия първо ще дойде и ще възстанови всичко. За какво възстановяване се говори? Ако една сграда се е срутила, след това трябва да бъде възстановена. Тогава тя се възстановява, както е била преди да се срине.
Но по същия начин новозаветната църква не остана както беше в самото начало. Скъпи приятели, всеки, който знае църковната история, е наясно с всички промени, с всички грешни тълкования на Свещеното Писание през всички тези години. Това започна с Матея 1 глава и продължи до последната книга на Библията. Всички писания много пъти не бяха разбирани или тълкувани, бяха погрешни. Всички доктрини на Новия Завет започват с проповядването на покаяние, след това кръщение и така нататък. Много неща просто бяха извадени от контекста, което е неуместно и неправилно. Ако искаме да знаем това, поради което се кръщаваме в името на Отца и Сина и Святия Дух, трябва да потърсим чистото Божие Слово за отговор. Скъпи приятели, не е нужно аз да отговарям на въпросите ви или вие сами да се отговаряте, но всички ние трябва да намираме Божият отговор в Божието Слово. Трябва да се изследва едно писание спрямо следващото и отново да се отиде към друго, за да се получи пълната картина на предмета, който изследваме. Например, ако ние говорим за Божието име, за името на Господа, за Неговото новозаветно име, тогава трябва да отидем на Йоанна 17 глава, 6 стих, «Изявих името ти на човеците, които ми даде от света». А също да отидем на 17 глава, 12 стих. «Аз направих известно името ти на тях». След това може да отидем на 17 глава и 11 стих. «Опази ги в името си». Трябва да отидем на 17 глава, 26 стих. «И явих им Твоето име и ще явя». След това трябва да отидем в Псалом 22 стих. «Ще възвестявам името ти на братята си». Възлюблени, дошло е времето да се отдалечим от всички погрешни тълкования, да се върнем обратно към Словото на Бога в Неговият първоначален вид. Исаия 52 глава, 6 стих. Затова людите ми ще познаят моето име. И след това отиваме на Матей, 1 глава, 21 стих. И там се говори за Неговото име. И тогава ще ви отведе до Лука, 1 глава, 31 стих. И името му ще бъде Исус. И можем да отидем до Деяния на апостолите 2.21 и всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Точно както пророк Йоил пророкува, че тези, които призовават името на Господа, ще се спасят. Същото писание се използва от апостол Петър в Деяния глава 2. Същото писание се използва от апостол Павел в Римляни 10 глава. Има само един Господ, една вяра, едно кръщение. Днес ние имаме толкова много различни учения и дори кръщенета. Някои наричат кръщението поръсване, но в действителност гръцката дума баптизма означава да си потопен, да бъдеш поставен под вода. И Йоанн Кръстител и всички, които са кръщавали в библейските дни, са кръщавали чрез потапяне, да покажат, че това е човек, който умира за себе си и плата си в Христос и чрез Христос възкръсва за един нов живот. Такъв човек е погребан с Христос в кръщението, според Римляните 6 глава. И излизането от водата означава, че сега
Той е готов чрез Божията благодат да ходи в нов живот. Как може едно малко бебе, което не знае нищо за Бог, или родителите, или спасението, или покаяние, или вечен живот, да се роди отново чрез един религиозен акт? Това просто не е възможно, затова се изисква лична вяра, завършеното дело на кръста, на Голгота, лична вяра, която идва от проповядването на Евангелието на Исус Христос, Словото на Бога. И затова личното взаимоотношение Бог-човек бе създадено чрез примирение в деня, когато Христос Божия Син умря на кръста на Голгота. Това е действителност, поставена в сърцата на вярващите хора. Защото първо Господ ни спаси и след това, когато идва нашето време, Той ни призовава да приемем спасението, което е само в Христос, който проля своята кръв, като отдаде живота си. И тогава чуваме Евангелието, вярваме го и идваме при Христос да приемем прощение на греховете си, а също така и вечен живот. Възлюблени, много е важно да сме уверени, че не сме заблудили в религиозните пътища и след това да се събудим, когато може би вече е твърде късно. Точно за това ние изследваме задълбочено питанията, за да знаем дали нещата са истински. Възлюблени братя и сестри, скъпи приятели, това е апостолско, пророческо служение, основано върху Божието свято Слово, включващо Старият и Новият Завет, същото учение, същата практика, както беше в началото на Новозаветната църква, която се практикува в момента. Това е време на възстановяване, както е обещано в Деяния на апостолите, 3 глава, 19 до 21 стих. Да дойдат освежителни времена от лицето на Господа. Има дадено време за подготовка на невястата Христова църквата преди младоженецът Христос да се върне. Подобно на завръщането на евреите в обещаната земя, всички деца на Бога, които са деца на обещанието, могат да се върнат към обещаното Слово на Бога за това време, за да може възстановяването да се осъществи. И затова Бог изпрати пророк, за да възстанови Словото и след това да ни върне обратно към възстановеното Слово, така че нещата такива, каквито са били в началото, да бъдат по същия начин в края на времето на благодатта. Възлюблени, ще бъда честен. Не се интересувам от това, което правят великите евангелизатори. Аз не се интересувам от никоя от големите програми и християнски кампании. Всичко, което ме интересува да бъда част от Божия план за спасение в този момент и да имаме участие в това, което Бог прави в момента според обещанията на Своето Слово. Може да отидете в Стария Завет, в книгата на пророк Йоил, който говори за възстановяване. Можете да отидете при пророк Исаия, който говори за възстановяване в 49 глава, както и в глава 58, и можете да отидете в Деяния на апостолите, 1 глава, където учениците питат Господа: Господи, сега ли ще възвърнеш и възстановиш царството на Израиля? Има две възстановявания. Едното се отнася за Израел. Те се връщат обратно в обещаната земя, земята на предците. И по същия начин новозаветната църква се връща към Божиите обещания в Словото на това време. Затова истинските Божии деца, като Исак, обещания син, се наричат деца на обещанието.
И затова те вярват в Словото на обещанието и получават Духа на обещанието, чрез който се разкрива истината на Божието свято Слово, и този Дух е Святия Дух. Това е абсолютно важно да се знае, за да бъдем в крак с Божието Царство. В Галатяни, глава 4, ни се казва в стихове 28 и 29. А ние, братя, както Исак сме чада на обещание, всяко обещание, което Господ направи, е адресирано до нас, децата на Бог, в тези последни мигове преди завръщането на Христос. В Йоанна 14 глава нашия Господ даде в обещание, че ще приготви място и след това ще се върне, за да ни вземе при себе си. Възлюбени ни, мога да ви кажа днес какво апостол Павел посочва в 1 Коринтяни, 15 глава, 51 стих. Може днес да си изрече с пълна увереност. Мога да ви го прочета от Библията. Всъщност, това е известно на всеки, на всяко дете по земята. Тук откриваме декларацията. Ето една тайна, ви казвам. Не всички ще починем, но всички ще се изменим. През последните си международни събрания направих изявление пред голяма аудитория. Аз, брат Франк, вярвам с цялото си сърце, че имам право да ви го кажа, както е записано от апостол Павел. Аз вярвам, че някои от вас тук, в това общество, няма да видят смърт, но ще видят завръщането на Христос. Аз не говоря за тези, които са 80-90 годишни. Говоря за по-младото поколение, но аз съм много убеден, че заедно ще видим завръщането на Христос. Има хора, живеещи на земята сега, които няма да видят смърт, но ще видят завръщането на Христос. И тези смъртни тела ще се променят в безсмъртни. И всичките писания, отнасящи се до завръщането на Христос, ще бъдат изпълнени. Тленното ще се превърне в нетленно и, както се казва тук в Коринтяни 15 глава, 49 стих, и както сме се облекли в образът на пръстния, ще се облечем и в образа на небесния. Възлюблени брати и сестри, скъпи приятели, Господ ни е дал тази възможност да бъдем с вас, така че Той да може да говори на сърцата ви чрез това телевизионно служение, чрез това апостолско, пророческо послание, чрез Словото Му, за да ви донесе актуална информация от Божието Царство. Казвам ви, че това е краят на последното време. Казвам ви, че завръщането на Господа е предстоящо, а също и, че сега момента на вик за събуждане е дошъл. Ето, младоженецът идва. Излизайте да го посрещнете. Скоро Матея, 25 глава, 10 стих ще бъдат изпълнени. И това е, че готовите влязоха на сватбата и вратата се затвори. Мои обични брати и сестри, готови ли сте? Готов ли съм? Дали сме дори подготвени за това? Или ние планираме да живеем на земята още 100 години? Възлюблени, можете да планирате толкова, колкото искате, но моля, не забравяйте, че времето на подготовката е дошло. Имайте добър живот, вършете се работата, останете спокойни във всичко, което вършите, но в същото време се възползвайте от възможността да бъдете подготвени за завръщането на Исус Христос. Ето, младоженецът идва, излизайте да го посрещнете.
Нека Бог да ви благослови и да бъде с вас. Аз се радвам да ни пишете в святото име на Исус. Амен. Thank you.